Инцидентът пред дискотеката е станал в събота вечерта. По-рано през деня Живко Ризов бил поканен на сватба в ресторант в центъра на града. Просто за да изненадам младоженците, аз отидох с коня, нали? И естествено хората се зарадваха много, правихме снимки там пред хотела. Оттам с част от компанията просто решихме да отидем на дискотека, нали? Да си продължиме вечерта. Викам, давайте вие с таксито, викам, аз с коня съм дошъл, с коня ще мина. Така Живко Ризов стига до дискотеката на Кон. Може би някакси тълпата ли ма привлече, какво всеки викаше, хайде, ала, тук, алай. И просто като за атракция, с коня се качих до фоаето на дискотеката. И като нямах намерение да влизам, просто нали, това, че се бях навел и се оглеждах навътре, това не означава, че съм бил с твърдо решение да влезна с коня вътре, което е абсурдно. На клипа се вижда как ездачът влиза в конфликт с охраната на заведението. Охраната нали, малко прибърза така с да ме придърпва. Нали, оттам просто леко се разпалиха нещата. Но така и бързо приключиха. Реално няма никой наранен в цялата тази ситуация. След това аз си продължих вечерта и си влезнах в заведението и си бях с приятелите. Викаха ли полиция? Полицията беше там, тя си дойде полицията. Даже аз и отпреди това от вечерта имах среща с полицаите, просто ги информирах къде отивам с коня. Със собствениците на заведението Живко се разбрал да възстанови счупените от коня плочки. Съжалявате ли за тая случка? Ами да, естествено. Просто и самия факт, че всичко се разнесе и то стана. То не само, то стана световна сензация, което реално не ми прави чест, аз не се гордия с това нещо. Не съм и желал да се случи нещо подобно. Реално, естествено, че съм бил под влияние на алкохол. След инцидента Живко Ризов останал в дискотеката почти до сутринта, а коня го чакал вързан в близката градинка.